Не може. Когато Сашо говори за пари, нямаме предвид, че съм събирал пари, за да си плащаме, за да говорим. Не си го и помислите. Ние си плащаме друго яче. Ето, Ева си плати с една хубава емоция за себе си. Винаги е добре, когато изразяваш това, в което вярваш и това, за което си мислиш постоянно, и има кой да те чуе, по-голяма награда от това няма. Не, че може да се живее без пари, разбира се. Сега да си припомня как действаше това. Аз от време на време само ще поглеждам слайдовете. Няма да чета това, което съм слагал като текстове, защото вие сте грамотни хора. Идеята на моята презентация е да обвържеме част от нещата. Вие ще видите, че със себе някои неща ще ни се повторят, а някъде се разминаваме, което също е нормално. По принцип, работата в неправителствения сектор е доста, как да кажем, предизвикателна. Макар че на български тази дума едно време имаше друг смисъл, сега вече стана всичко предизвикателство, няма значение. Поради което е нормално ние да се разминаваме в някои неща, но ще видите, че без да знаме Ева какво ще говори, ще видите някои съвпадения. Нещо, което открих неотдавна, един мой груп превод, вече не помня, мога да си спомня на кого е мисълта, но много ми хареса. По идея това беше казано на тема какво е сътрудничество или как да си сътрудничим. И че сътрудничеството е, когато и последния от хората, които нещо заедно правят, е стигнал там, където ти искаш да ги докараш. И това е, според мен, едно от, как да го наречем, един от важните смисли на работата в неправителствения сектор и по някакъв начин в някаква гражданска организация. Това е нещо, което през Сашо го видях. Фактически във Фейсбук така вирусно се разпространи, но страшно добре представя колко неща и с колко предразсъдъци ще се сблъскате, ако влезете в неправителствения сектор. Как хората си представят, че ние седим върху едни големи пари, между прочим тук не без съдействие на политици и медии. За политиците ние сме едни хора, които само им губим времето и им приказваме разни работи, за които те не виждат никакъв смисъл за себе си. Защото политика смисъл са избирателите. Властта и начина да упражняваш тази власт. Донорите винаги ни гледат с подозрение. И ако някой каже в гражданските организации се крадат едни пари, да дойде и да му обясня как не може да стане. Защото всеки донор отчиташ до последния цент и трябва да имаш документи и трябва да покажеш, че тези пари са изразходвани по правилния начин. Не само, че са изразходвани. Моите приятели, в случая ще кажа за моите деца, когато ги питат какво работи баща ти, те дигат рамене. Имам нещастие, до 18 години да съм бил журналист, поради което понякога се измъкват с това журналист. Аз ги помолих повече да не го казват никъде. Аз смятам, също като Ева, че ние сме на един кон, който е нашата мечта, държим едно копие, което са нашите умения. Опитали сме да си сложим едни шлемове, не знам, повечето пъти са на дупки и те пробиват шлема лесно. А всъщност ние дърпаме едно магаре, което се е запънало и това магаре се нарича развитие. Ние искаме да се развиват нещата около нас, в нас, в нашите семейства, в нашите приятели, в всичко около нас. Разбира се, не можем всичко да развиваме, затова си поставяме, както и Ева каза, някои конкретни цели и ги гоним. На практика, аз съм представител на една фундация с много сложно име. Медиите винаги я бъркат, когато трябва да се цитира някъде. Това е създадена през 1991 година част допълнителна към, вероятно сте чували, Центъра за изследване на демокрацията, който също обира много негативи, покрай това, че дълго време се занимава с корупция. Но почти паралелно с него беше създадена тази фундация с цел да развива информационното общество или икономиката на знанието. И тръгвайки от едни изследвания и от едни писания на разни академични неща, минавайки през, както след това ще ви кажа, през разработване на политики, в един момент ние опряхме и до
темата, която ни свърза с Асоциация родители и с Ева и с много други хора. И това беше темата интернет и децата. Защо дигитални умения? И защо този форум фактически влезе в рамките на тази седмица на дигиталните умения, инициатива на Европейската комисия? Защото дигиталните умения в днешно време са един от важните инструменти на неправителствения сектор. Благодарение на интернет и на това, че всички по света почти, да не се изсилваме, 3 милиарда са онлайн, но все повече са онлайн постоянно. Това стана основният начин ти да събереш информация, да провериш твоите изводи дали са правилни, да разпространиш идеята, която е възникнала, да събереш хора, които ще подкрепят тази идея, да създадеш мрежа от хора, от организации, с които да работиш и да я постигнеш и накрая да се опиташ да убедиш тези, от които зависи въвеждането на тази идея в практиката. И тук опираме до много важната тема за мрежите. Не за мрежата, през която комуникираме, а за мрежите, през които ние осъществяваме нашите цели. Не се базирам на никакви научни трудове, аз ви давам моята представа за видовете мрежи. Имаме лидерска мрежа. Пример, много от неправителствените организации възникват по този принцип. Има лидер, има човек, който има мечта, който иска да осъществи и той създава една мрежа от хора, част от които влиза в тази организация, други подкрепят, но заедно работят. Но все пак има един човек, един двигател. Партньорската мрежа е това, което с развитието на една организация все повече се налага ти да създадеш партньорска мрежа. Никой и никоя организация не е толкова велика, че да може да постигне нещо смислено сама. Тебе са ти нужни съмишленици и като организации, не само като хора. Защото нашия свят, колкото е обединен, толкова е и разпарцелиран. Да вземем за пример само информацията, която ни залива постоянно 24 часа в денонощие и 90% от тази информация въобще не ни е нужна. И тя само замъглява тези 10%, които за нас са наистина важни. Създаването на мрежа ти позволява да филтрираш. Филтрираш хората, които са качествени. Филтрираш идеите, които ти трябват. Филтрираш начините, способите. През тази мрежа ти реално работиш. Социалната мрежа е нещо, което ние развиваме, когато успяваме да осъществим една идея. За да може тази идея да пусне корени, колкото може по-дълбоко, в едно общество, в рамките на някаква по-голямо обединение като Европейския съюз. Затова е нужно да се свържат помежду си групи от хора, които имат връзка с други групи от хора, с трети, четвърти и се стига до тези, за които ти работиш. Било то деца в риск, било хора в уязвимо положение, било социално бедни. За да стигнеш до там, ти трябва да изградиш една социална мрежа. И това не става бързо. Но когато стане, е супер. На практика, за голяма част от тези неща, на нас ни е нужна и ние използваме мрежата. С голямо ума. Ще ви дам пример с този проект, на който аз съм координатор на програмата в фундацията и където сме заедно с Асоциация родители, като консорциум, като партньори. Това е Националният център за безопасен интернет. Не знам, някой чувал ли е за него? Вау! Както се казва, вие ли бяхте унези? Какво прави и какво сме направили до тук от 2006 година до сега? В какви мрежи сме се включили? Първото е мрежата InSafe на всички европейски центрове за безопасен интернет. Те са вече 30. Член на InHope, което пък е Асоциацията на оператори на онлайн горещи линии за получаване на сигнали за незаконно и вредно за деца съдържание и поведение в интернет. Най-вече детска порнография, но и подмамване на деца с цел сексуална злоупотреба.
Всички тези центрове, които ви казах в ИНСЕФ, поддържат такива онлайн горещи линии, които годишно получават около 22 000 реални сигнала за наличие на детска порнография. Това е голямата битка. Но още по-голямата битка стана с развитието на интерактивния интернет. Да спреш достъпа на педофили до деца. Там са 41 горещи линии вече, 36 държави, излезе извън рамките на Европейския съюз. Естествено, защото най-големите производители и потребители на детска порнография не са точно в Европейския съюз. И затова трябваше да влязат Щатите, трябваше да влезе Русия, трябваше да влезе Китай и така нататък. В същото време фондацията, както и Асоциация родители, сме членове на една мрежа, която се нарича Национална мрежа за децата. Тази година тя удари 100 организации в цялата страна, които по един или друг начин се занимават с различни теми, касаещи развитието, благополучието на децата, помощ за деца, помощ за семействата. Нашата фондация, освен това, работи като секретариат на нещо, което нарекохме Обществен съвет за безопасен интернет. Това са 22 държавни институции, бизнес асоциации, както е Байт, съосновател. От държавните институции имаме няколко министерства, образование, Министерство на транспорт и информационни технологии, Министерство на вътрешните работи, естествено, защото горещата линия работи в партньорство с ГДБОП, сектор компютърни престъпления. Но освен това имаме и големи бизнес представители, като започнем с трите мобилни оператора, Microsoft, Сдружението за електронни комуникации. Това са все бизнеси, чиято цел е да печелят пари. Но както Ева каза, бизнесът, печелейки пари, този, който е създал печеливш бизнес, той все пак има някаква идея. Никой не може да изхарчи за един човешки живот, да кажем, 3 милиарда долара. Вероятно и 3 милиона не може. Освен ако не ги харчи за глупости. Когато печелиш пари, си създал нещо, което печели пари, рано или късно ти идваш до идеята, че тези пари трябва да работят за някого други. По този начин ние имаме партньори, големи компании. И не само ние, и на европейско равнище. Партньори са ни Microsoft централата, Facebook, Google, всичко, което може да се сетите. Изредил съм още няколко мрежи, за които няма нещо особено какво да ви кажа. И да минем на темата. Как успяваме да градим тези мрежи и най-важното да ги поддържаме, защото няма проблем ти да събереш 30 организации и институции на една кръгла маса, грозната дума, и те да кажат, да, ние вече сме еди какво си. И го забравяме. И след месец вече никой не помни, че е член на еди какво си. Мрежа може да съществува, когато тя реално живее. А реалният живот на мрежата е постоянната комуникация. Това е начинът ти да комуникираш, да съобщиш на хората какво правиш. Те да знаят. Постоянно да се чувстват въвлечени в твоята дейност. Да мислиш кога и кой в какво би могъл да участва. Но така, че той да види собствения си интерес. Тогава ти имаш мрежа. Но ако я забравиш, много бързо ще умре. Това е ежедневна работа с мрежата. Поради което имаме 3 уебсайта, които са освен функционалните, действително служат за информиране на деца, родители и учители. Те дават възможност да се пусне сигнал онлайн. Дават възможност да се обадят по телефон, било то дете или родител, и да говорят с нашите психолози-консултанти. Освен това, както знаете, ако не си във Фейсбук, значи не съществуваш. Имаме 2 страници във Фейсбук, които сме вързали с Фейсбук страници на куп други организации и мрежи. Не си правим труда само да слагаме една информация, примерно на нашата страница във Фейсбук, а когато я публикуваме там, ние я шерваме с още 10-15, където са хората, които ни интересуват. Това са страниците на Агенция за закрила за детето, за Детския съвет към ДАСТ. Това са страници на учителите по информационни технологии. Това са групите на Национална мрежа за децата. И още куп други. Естествено, трябва да бъдем в Twitter, макар че не е много популярен в България, но през Twitter се оказа, че намираме много последователи в чужбина. И намираме добри контакти.
два микрофона